Здравейте отново, аз съм Ангел Стефанов от Forex Profit Club. В това видео ще ви разкажа за втората част на вчерашната среща, която беше посветена на приложенията на стратегията Търговски хаос по доктор Бил Уилямс на 30-минутна графика. Доста от практикантите, които обучавам, смятат, че дневната графика, която аз търгувам по стратегията, е твърде бавна за получаване на резултати. И затова се наложи да направя тези разяснения относно спецификите, когато търгуваме по тази стратегия на по-ниски часови рамки. Стратегията е разработена за всички часови рамки, за всички инструменти на пазара, но на по-малки от дневна графика има някои особености, които сега ще коментирам. Както знаете, при тази стратегия ние искаме да хванем едно цяло насочено движение, ето като това тук, от самото му начало до неговия край. По време на стратегията в началото имаме основни входове, които ни гарантират така една по-голяма печалба и множество други допълнителни входове, които също ни дават една печалба. Когато се съберат, примерно това движение тук, ние бихме взели, ако удържим стоповете до край, някъде около 1000 пипса. Ако пък затворим ето някъде тук на тези нива, където имаме една по-сравнително по-значителна корекция, ще вземем около 500 пипса, но 500 пипса трябва да умножим по броя сделки, а сделките тук ще бъдат десетина и тук може би още десетина. Така че ако до тук задържим 1000 пипса по 20 сделки, това са 2000 пипса, ще спечелим от едно и такова движение. На дневна графика ние, когато търгуваме, поглеждаме последната затворена свеж, виждаме дали има сигнали по стратегията и ако има, предприемаме необходимите търговски действия, което ни отнема по-малко от минута всеки ден. На 4 часа, ако слезем, трябва да го правим на всеки 4 часа това действие. Ако слезем на 1 час, трябва да го правим на всеки 1 час. Въпросът е, че стратегията изисква да не пропускаме търговски сигнали, които се появяват след всяка затворена нова свеща. Разбира се, не след всяка свеща има търговски сигнали, но ние просто трябва да погледнем и да видим дали има такива. И ако има, задължително трябва да влезем да реагираме на тези сигнали. Ако ние пропуснем някой сигнал, който ни дава стратегията, тогава просто няма да я спазваме и това ще доведе до не толкова добри, а може би отрицателни резултати. Другата особеност, която е разлика между дневната графика и по-малките часови рамки, е това, че когато погледнем една дневна свещ, тя ни дава информация за движението на цената през всички търговски сесии от денонощието. Докато на 4 часа и на 1 час и на по-малките графики, всяка една свещ ни дава информация за движението на цената в специфичен момент от търговските сесии, обикновено от една от търговските сесии, да кажем европейската или американската или азиатската, но всяка една свещ обикновено е по времето на една или две търговски сесии, което малко изкривява ситуацията, която дава всяка една свещ по отношение на търговската стратегия. Но разбира се, пак има такива насочени движения, които можем да хващаме. Въпросът е, че вече на 4 часа, на 1 час, на по-малките графики, ние не можем да бъдем непрекъснато будни и да наблюдаваме всяка една свещ, когато затвори. Няма смисъл да стоим през нощта и да наблюдаваме пазара. Мисля, че не е това целта, да се натоварваме. Целта е, напротив, да търгуваме приятно, без стресово, без да сме
уморени и затова трябва да можем да си почиваме добре. Сега, някои колегите практикуват търговия на смени, примерно 2 или 3 човека, разделят си денонощието и дават дежурства, когато търгуват по такава търговска стратегия, която изисква непрекъснато наблюдение на пазара. Но мисля, че ние тук няма да стигаме сега до там, все още. Сега целта е просто да разучим тази търговска стратегия, да я овладеем и тя да ни носи някакви доходи, които в сравнение с другите търговски стратегии са в пъти по-големи. Затова ние ще можем да улавяме само определена част от пазара. Примерно ето това движение, което е много хубаво на 4 часа и от което бихме взели доста добър резултат, ние няма да можем цялото да го проследим. Дори няма да можем и частично да го проследим, специално това движение, а и много други, тъй като 4-часовите свещи, разположени в отделни откъслични моменти от денонощието, ни дават разпокъсани сигнали или направо никакви сигнали и ние много трудно бихме хванали възможности за търговия. Просто много е трудно да се спазва стратегията в ето такава ситуация. Няма как да улавяме всички сигнали по стратегията и да следим всяка една свещ, която затваря тази ситуация. Тя се развива в рамките на 3-4 дни и дори тя все още е актуална, но на 4-часова графика доста трудно бихме търгували по нея, ако искаме да спазваме точно стратегията. На 1-часова графика ситуацията не е много по-различна. Виждате, примерно ето това движение, ние бихме го хващали ето тук, тук и тук, тези сегменти от пазара, които представляват горе-долу будната част на денонощието. И много трудни основни входове бихме могли да вземем, а на някои места дори просто няма условия за вход. Ако разгледате внимателно, ще видите, че просто няма условия за вход, а там където ги има, печалбата не е никак добра и общо взето не си заслужава да търгуваме по този начин. Разбира се, ако следим едночасова графика, няма да можем и да следим затварянето на всички свещи. Така че това, което аз знам и познавам колеги, които така са опитни и търгуват по тази стратегия, те използват търговия на 30 минути, като те хващат отделни сегменти от пазара, т.е. отделни сегменти от историята на цената. Това е активно за тях време, всеки от тях си има някакво време от денонощието, което му е приятно и удобно да търгува. И той хваща тези, такъв трейдер хваща определени части от самото движение. Ето, за съжаление, ето такива хубави движения тук ще бъдат изпуснати, ако ние не търгуваме през нощта. Това тук започва някъде от 20 часа до 9.30 сутринта. Но има достатъчно добри ситуации. Ето тук, примерно, можем съвсем спокойно да вземем 40 пипса в това движение, умножено по броя сделки, които ще сключим. Тук са няколко сделките. Ето тук не е чак толкова много, някъде около, може би, 20 пипса можем да вземем. А тук така доста по-добре, ако, примерно, влезем някъде тук в сделка, т.е. хора някъде и тук се появява около 60 пипса или повече. Можем да вземем, разбира се, това е само движението, ние ще вземем много повече, тъй като ще има повече сигнали, повече от един сигнал по тази стратегия. Интересното тук на 30 минути е, че така аз като разгледах няколко валутни двойки, и установих, че до сега не бях търгувал на 30 минути, просто знаех за тази възможност. Бях разглеждал как пазара горе-долу да видя какво предлага, но не бях търгувал специално на такава часова рамка. Наистина много интересно е, когато открих, че в 5.30 свеща, която отваря и затваря в 6 часа и свеща, която затваря в 7 часа, обикновено дават много добри
условия за изход от сделката. Обикновено имаме ето една такава по-дълга среща и след това една по-къса или пък само тази по-дългата, както е станало ето тук. Ето, това е точно среща от 5:30, тя затваря в 6 часа. Тук е малко по-различно, среща всъщност той самия този правилник не е поставен много добре. Тук е също. Сега в тази ситуация не е чак толкова добра ситуацията, но ето тук правилно може да се вземат 10 пипса от това ниво, до това ниво. Да, даже 30 пипса могат да се вземат спокойно. Ето това движение. И ако проследим други такива ситуации, ще видим, че в 5:30, 6-7 часа някъде се появяват много добри условия за изход. Така че това, което аз бих ви посъветвал, ако искате, ето тук вижте в 5:30, прекрасен изход да вземем първо това движение или дори от тук изхода. Ето тук една дълга свеща, след това една по-къса и след това имаме по-лоши условия да излезем от сделката, хващайки това възходящо движение. Аз бих ви посъветвал да търгувате именно в този период от 8:30-9 сутринта до 5:30-6 или 7 часа вечерта, като за мен е една търговия на Форекс пазара повече от 4 часа на ден е твърде много. Дори 2 часа са твърде много, но да кажем, но просто по търговски хаос няма как да търгуваме. Трябва да вземем цялата ситуация. Трябва да вземем всичко от това, което пазара е готов да ни даде. Цялата печалба, която потенциално съществува в началото на едно насочено движение. Затова просто когато влезем ето тук в сделка, сега в този случай ние няма да сме до 5 часа, ами ще сме до 1:30, но трябва да сме готови да стоим така по-дълго, някъде 8-9 часа, когато търгуваме по тази стратегия на 30 минути. Разбира се, не всеки ден трябва да търгуваме. Когато натрупате опит, ще видите и от вашата статистика, че няма смисъл да се търгува всеки ден. Но няколко дни в месеца по 8-9 часа е напълно нормално човек да, така, да положи усилия и да търгува. Защо няколко дни в месеца? Ами защото от статистиката, когато си натрупате статистика, ще видите и от вашия опит, че обикновено сряда и четвъртък са най-добрите дни за трейдинг. Вторник така също не е лош понякога. Но понеделник и петък обикновено не са чак толкова добри. Също така в началото и в края на месеца и когато има някакви по-значителни новини, когато се очакват, не е особено подходящо да се търгува. И ако вземем така, че да сметнем, че има 20 работни дни в месеца, 20 пазарни дни, горе-долу половината или по-малко от половината от тях са подходящи за търговия. Това ще го установите, когато натрупате достатъчно опит и като си погледнете статистиката, има такива специализирани сайтове, които ви вадят по дни от седмицата, по часове, по както искате резултатите и ще видите, че повечето добри резултати са ви в именно тези дни, които споменах и повечето лоши резултати са в тези дни, които казах, че не е добре да се търгува. Така че, примерно, ако търгувате само сряда и четвъртък на втората и третата седмица от месеца, това са ви 4 дни. И примерно ще добавите още и някой вторник и някоя сряда и четвъртък, ако, да кажем, в месеца понякога има 5 среди или 5 четвъртъка и нещо такова ще се получи около 10 дни или по-малко подходящи за търговия. Как процедираме, когато търгуваме на 30 минути? Аз ще ви покажа тук едни резултати, които направих. Вие сигурно сте ги виждали, но
все пак и ще ги коментирам. Има какво да се каже тук. Значи, аз отворих една демо сметка, просто за да видя, така да изпитам върху себе си какво означава да се търгува по тази стратегия на 30 минути. Доста добър резултат се получи, само за няколко часа направих даже 50% от сметката, тук пише 40, няма значение. Но ето какво може да се каже за това и как би трябвало да процедираме, когато търгуваме на 30 минути. Първо, ние трябва да знаем, че ще трябва да сме свободни няколко часа, сядайки пред компютъра, да, така да сме спокойни, да не сме гладни, да не сме жадни, да не сме се карали с някой, да не мислим за други работи, да се отпуснем и да знаем, че следващите няколко часа, може би 8-9 часа, ние ще трябва да ги употребиме за трейдинг и да не се занимаваме с нищо друго. Да не разглеждаме Facebook, да не чатим в Skype и въобще просто да се концентрираме, да се фокусираме изцяло върху Forex пазара. Намираме няколко валутни двойки, които ни харесват, с които сме свикнали да търгуваме, които познаваме като характер. И най-приятната за нас валутна двойка е разглеждаме първа и търсим вход по стратегията. Търсим сигнал за вход по стратегията, някои от основните сигнали. Не ви препоръчвам да влизате през първия час, час и половина в пазара, просто за да може да свикнете, да, така, да видите на къде върват нещата, откъде идват, на къде върват, волатилността каква е и самия вие да се настроите така в съзнанието си, в психиката си за тази стратегия. Но, примерно, ако видите някакъв хубав сигнал, сигурен сигнал, можете и да влезете още нали, в началото. Въпросът е, че най-така първата валутна двойка, която разглеждате, вие си я разглеждате, търсите сигнали, ако не намерите, минавате на следващата и така на всеки половин час търсите сигнали в няколко валутни двойки. Вие може да разглеждате няколко валутни двойки, но когато дойде време за търговия, няма да може да търгувате на повече от 2-3 валутни двойки за тези от вас, които са по-неопитни, които така не са свикнали още бързо да намерят сигналите и да се оправят. Дори две двойки могат да ви се сторят много. Лично на мене, който се занимавам вече няколко години с тази стратегия, на мене 7 двойки аз търгувах в този случай, бяха твърде много. И допуснах сериозни грешки в две от тях, в другите 5 пропуснах някои входове и това направи така, че една огромна печалба, която потенциално можех съвсем спокойно да взема, я пропуснах и отбелязах даже някаква загуба. Въпреки, че резултатът ми, ето тук виждате в този момент, това е някъде около 14.30, около 3 часа, резултатът вече ми е 45% увеличение на сметката. Но въпреки това, наистина, прекалено голямо натоварване, особено когато започнем да влизаме в сделки. Когато започнем да влизаме в сделки, ние имаме 30 минути до следващата затваряне на свещ и трябва да сме сигурни, че можем да обслужим тази валутна двойка по стратегията преди да са минали 30 минути. Понякога ние трябва да го направим веднага, не за 30 минути, трябва да го направим за една минута, защото обикновено, когато имаме сигнали по стратегията, първични сигнали, цената бързо се изстрелва нагоре, както е станало ето тук. Когато тази свещ е затворила и отворила тази, сме имали може би по-малко от една минута да поставим ето тук сделка. Виждате, аз не съм поставил, просто защото не съм имал време да го направя. Или по някаква друга причина. Сега тук може и да няма вход, но има много такива места, ако се загледате в тези картинки, ще видите, че е трябвало да поставя сделка, пък не съм поставил, просто защото ми е стигнало времето. Аз се занимавах и с други неща така в началото, но
все пак натоварването е огромно, стресът е голям, когато вече вие имате няколко отворени сделки. И ако имате една-две сделки на една валутна двойка, не е такъв проблем, но после трябва да внимавате за стопове, за поставяне на нови сделки, за оптимизиране на сделки по стратегията и натоварването става голямо. Аз ви казвам, на мене 7 валутни двойки са ми прекалено много да търгувам на половин час по тази стратегия. Сега как процедираме? В първата валутна двойка ние влизаме, ако имаме 10 000 валутни единици, влизаме с един лот на всеки един сигнал. С един лот. Намираме първични сигнали и започваме търговията от тях. На всеки сигнал влизаме с един лот на първата двойка, която ще търгуваме. Ако открием сигнали на някои от другите валутни двойки, при нея влизаме с 0,5 лота, т.е. с половин лот. Ако искаме и на трета, с четвърт лот и вече на всички останали с 0,1. Може и да не е точно толкова, може винаги да варира обема, но някъде в тези измерения. Един лот, половин, четвърт, 0,1. Във всяко едно движение, което търгуваме, примерно ако търгуваме ето тук това движение, щом сме започнали с един лот, на всички останали сигнали ще влизаме в сделка също с един лот. На 10 000 долара с един лот, ако влизаме, ще може да отворим около 6-7 сделки, но винаги можем да затворим някои от печелившите сделки, за да можем да отворим следваща. Или пък просто да отворим в последните сделки с по-малко, което не е чак толкова добре. Е по-добре да затворим някои от печелившите и да отворим отново със същия обем. Ето тук, аз даже съм пропуснал началото на движението. Тук тези множество сигнали не съм търговал. Дори и ето тук съм пропуснал след тази корекция. Започнал съм някъде ето от тук. Предполагам, че от тук мисля, че някъде започнах. Ако не от тук, някъде от тук, но мисля, че от тук някъде започнах. Сега нещо друго, което е много важно и трябва да знаете, е, че при тази стратегия ние трябва да държиме винаги опънато, ето тук, марджин нивото, ако искаме да печелиме така достатъчно и нормално, без някакъв особен риск. Ето тук трябва да държиме някъде около 100% или малко над 100%. Понеже има множество сделки по стратегията, ако търгуваме на 2-3 валути, можем, това е много лесно да го направим, но с прости сметки казах ви, ако влизаме с един лот, ще може да отворим 6-7 сделки, ако влизаме с 0,8, примерно ще можем да отворим 10, но така 10 сделки е нормално да бъдат отворени средно от едно такова движение, не много голямо. Затова тук за обяснението относно методите за управление на риска и на печалбата на риска и на капитала и сравнението на методите на управление на риска и капитала на тази стратегия и с класическите стратегии ще направя в отделно видео, но за сега просто приемете, че трябва да се държи ето така. Риска не е по-голям, отколкото при другите стратегии, просто различна е методиката, с която търгуваме и затова е хубаво по-голяма част от парите да работят, а не просто да седят. Ако може цялата ни сметка да работи за нас, това е целта. Разбира се, не трябва да забравяме, че почти през цялото време ние ще бъдем на плюс тук като текущ резултат и винаги може да затворим някоя сделка, ако не ни достигне капитал за отваряне на следваща позиция. Самия факт, че тук сме на плюс през по-голямата част от времето, ни помага така да се чувстваме психически по-добре и да не сме притиснати от пазарните ситуации. Това е един от също от важните плюсове на тази стратегия. Нека да видим останалите картинки.
Това беше еврото. Ето, това е пак еврото в малко по-ранен етап. Когато само няколко сделки са сключени. Въпросът е, ето тук от първичните сделки да наберем един потенциал. Обикновено така се случва, че след като имаме първични сигнали, цената прави импулсно движение в нашата посока и това ни дава една голяма преднина. След това добавяме към това, към тези позиции и по този начин формираме един много добър първоначална печалба, първоначална текуща печалба. Това е при златото. Ето такова е, това е доброто чувство, което остава вече в трейдера, когато ние имаме хубави входове, основни входове, импулсни движения в нашата посока, спечелена една първоначална преднина и тук вече имаме 2-3 сделки, които са на някаква малка текуща загуба, но стоповете са поставени на това ниво. Ние сме си гарантирали една добра печалба. Очакваме, ако пазарът ни даде, още каквото ни даде, да вземем по този начин нагоре. Когато стане, ето това вече е към 17 часа, сега аз тук мога съвсем спокойно да затворя всички тези сделки, защото е свършило времето, което съм си определил. Примерно казал съм, че до към 17-17.30 ще търгувам. Свършило е времето, аз съм направил една добра печалба. В случая даже е 50% тук печалбата от сметката или 5000 долара, които са направени за няколко часа. И аз съвсем спокойно мога да кажа, ми вече е 5 часа, достатъчно ми е за днеска. Ще си прибера тази печалба и ще отида да си почивам да правя нещо друго, различно от Forex. Така и направих, но няколко неща, за които трябва да внимаваме. Трябва да внимаваме, ето тук стоповете, да не би някъде да сме пропуснали да сложим стопове, както ето тук. Ето тук, примерно, випсва един стоп, трябва да гледаме, да следиме, дали нямаме някъде нули, ето тук също имаме, при новозеландеца. Трябва да следиме, да не пропуснем някъде да сложим стоп, защото после прямо ние ще се чудим защо нещата не са се получили, а ние сме имали усещането, че всичко е наред. Ами, примерно, представете си от тези сделки сега тук, ако на една от сделките съм пропуснал да сложа стоп, после цената върне надолу, направи една огромна загуба и аз съм си мислил, че всичко е наред, пък то нещата са отишли на зле. Това се получава така доста често с начинаещите в тази стратегия. Просто пропуснат някой стоп, чувстват се добре, радват се и след това видят, че печалбата им не е толкова колкото са очаквали и в момента са на някаква текуща загуба, защото са пропуснали един или няколко стопа. Ако е един, не е чак толкова голяма белята, но ако са повече, тогава е доста зле положението, защото ние съжаляваме, когато сме пропуснали да вземем една печалба, която сме си я изработили. На практика ние сме си свършили работата и една малка грешка ще ни коства това да не си прибереме това, което ни се полага и което пазара вече ни е дал. Другото нещо е да гледаме стоповете да бъдат на еднакви нива. Ето вижте сега тук при златото имаме множество отворени позиции. Трябва да гледаме стоповете да бъдат на еднакви нива. Просто да не би някъде да сме забравили стоп и да не сме го сложили където трябва. Примерно от тук, ето сега тук са ми тези стопове. Примерно може да съм забравил някъде ето тук стопове, които не се виждат на графиката, тъй като сделките са много нагъсто една до друга. И може да после може да съжалявам, че не съм погледнал. И затова от време на време поглеждаме и така дали стоповете са приблизително на едно място поставени, ако не са ги оправени. Още нещо ще ви кажа сега при следващите картинки, само да ги видим. Това е златото в малко по-ранен етап. Още тези две импулсни движения, нали, що са случили.
Да, първото нещо, което да не забравя да ви кажа, е да имате предвид, че при тази стратегия, това сигурно го знаете, но така друго е, когато го изпитате на гърба си, имаме едновременно отворени много сделки и едновременно чакащи много поръчки. Тук това, което сега виждате, това не е нищо. Може да се случи, че да станат няколко страници с такива тук запълнени сделки. И затова трябва наистина да внимавате да не сте пропуснали някой стоп, да стоповете да са, да кажем, така си ги подреждате и примерно от една валутна двойка да са горе-долу на едно и също ниво. Това трябва системно да го проверяваме. Също другото е, не се учете ей така като мене на лошо, ами слагайте стопове и на отложените поръчки. И другото е, внимавайте с местенето на поръчките, така наречената оптимизация на поръчките, да не пропуснете някакви оптимизации, защото те ви дават по стратегията много сериозно предимство, не го подценявайте. Начинаещите много подценяват оптимизацията. Понякога оптимизацията ни изкарва печалбата от определена ситуация. Ами това е, което мисля, че има да казвам по това. Свързано с търговията по търговски хаос на Бил Уилямс на 30-минутна графика. Виждате, резултатите са доста добри. Сега, разбира се, не всеки ден ще има такива добри резултати, но от 10 дни, примерно, вие 2 дни да изкарате по 50% от сметката, това ви е достатъчно, да ви после през останалите дни, 8 дни, да кажем, да имате някакви загуби, но обикновено почти всеки ден е на печалба и почти винаги, ето тук, имаме текуща печалба, така една солидна текуща печалба, в случая това е колко 8% или някъде там, която ни дава криле, дава ни психологическо предимство, когато тук виждаме множество сделки на добра текуща печалба. Ами това е по тази част. Аз ви пожелавам така да отдавите време да усвоите тази стратегия, защото тя дава наистина много добри резултати и изисква малко повече време за усвояване, но веднъж щом я усвоиме, щом направим така необходимата практическа подготовка, резултатите идват вече и в реалната сметка. За всички въпроси, които имате, не се притеснявайте да ми пишете или на съобщение, или в чата, или в коментар. Ще отговоря на всички въпроси, които ми зададете. В следващото видео ще покажа няколко сигнала, които през миналата седмица сме давали аз и колегите в групата и как те са се развили. И това ще стане в следващото видео.